Къде сме? Как се озовахме тук? I do worry about AI actually, because we are creating an intelligence that ultimately will be far more intelligent than any human, and ultimately more intelligent than the sum of all humans. Sometime in the next 12 to 18 months, we'll reach the point where like most of the code that's going towards these efforts is written by AI. But that is not the biggest impact that AI is going to have. The biggest impact that AI is going to have is it is going to affect every company in the world. В началото на годината направихме клип за силата, която притежава изкуственият интелект. И в този път човекът щеше ли да задържи технологията само като свой помощник? С какво мога да помогна? Или неизбежно щеше да се слее с нея? Не се безпокойте, ще станете технологични богове, вечни, всемогъщи, вплетени в един квантов мозък, надскочили създателя си. Но нямаше ли да загубим така душата си? И какво ще стане, ако предадем цялата власт на технологията? Не се безпокой, само хубави неща. А сега, само няколко месеца по-късно, силата му е удвоена. Толкова бързо, ще попита някой. Да, толкова бързо. Представете си само, от това до това, само за 3 години. Като последната една година имаме ускорение в напредъка десетки пъти. Как се озовахме тук? Реалността ни буквално се превръща в видеоигра пред очите ни. Всеки вярваше в напредъка на технологията. И... той дойде. Но как? Как стана така, че корабът на еволюцията, който управлявахме стотици хиляди години с темпове поносими за нашите разбирания, вече е на път да получи нов капитан? Нов капитан, който е много по-бърз, много по-точен в решенията си. Работи без умора, работи без да спира. Нещо, което досега не се е случвало в познатата ни човешка история. Този път е различно. Още от праисторически времена желанието на хората да усъвършенстват всяко нещо е тласнало човечеството към прогрес. От лов на мамути до най-бързият изстрел. Проба след проба, грешка след грешка. Малки стъпки, а постепенен прогрес. И така векове наред. Именно тази ненаситна любопитност е като скрита сила. Сила, която ни е карала да преодоляваме всяко ограничение. Да излизаме от пещерите, да плаваме към непознати континенти, да се издигаме в небето и да гледаме към космоса. А всеки уред, който държим в ръка, всяка технология, която ползваме, е резултат именно от тази верига и от опити, грешки и подобрения. Иновация, променила завинаги историята, е дала на човечеството нова гледна точка на това, колко малко всъщност знаем и колко още имаме тепърва да откриваме. А с всяко ново откритие, вместо да се смалява, картата на непознатото се разширява. Знаем, че сме песачинка в океана на възможностите и точно това осъзнаване е най-великият двигател напред. А това е парадоксът на знанието. Колкото повече научаваме, толкова по-ясно виждаме безкрая на непознатото. И може би точно в това непрекъснато търсене е тази вечна готовност да се очудим. Точно там се крие най-важното човешко качество – да надхвърлим себе си. Ако оставим поне за кратко теорията, че сме получавали външна помощ за технологиите, с които разполагаме, няма как да отречем заслугите на всеки откривател дал от себе си за откриването на някоя фундаментална иновация. От анонимният гений, който пръв изковал метал, до съвременни учени, които разшифроват кода на живота. А всеки от тях е добавил своя камък в мозайката на човешкото познание. Те са били лудите, мечтателите, непокорните, които са отваряли врати. Врати, за които другите дори не знаели, че съществуват. Леонардо да Винчи. Той не е бил човек на своето време, а пътешественик застинал между светове. Докато Ренесансът търсил перфектната форма, а той търсил самата жива пулсация. Тайният механизъм под кожата на реалността. За него не съществува пропаст между изкуството и науката. И двете са езици, говорещи за един и същ божествен хармоничен закон. А неговите ръкописи не са просто сборници с чертежи, а размишление на един ум, който вижда всички нишки на съществуването едновременно. Крилото на птицата е урок по аеродинамика, усмивката на Мона Лиза – ключ към душата, а човешкият труп – най-величествената от всички машини.
Никола Тесла. Докато светът се бореше да оплете мрежа от проводници, а той вече виждаше Земята като единствен организъм, пулсиращ с енергия. За него невидимият етер не беше празна философска теория, а океан от енергия, в който плаваме и чието вълни могат да се превърнат в звук, в мощ, в живот, а без цена и то за всички. Неговите открития не бяха просто машини, а аксиоми, извадени от самата тъкан на Вселената. А променливото течение, а безжичното предаване, мисълта прелетяла през океана. Това не са изобретения, а разкрития. Той не е построил верига, а е показал, че цялата реалност е верига. Верига, готова да бъде включена. Неговата трагедия не е в смъртта му, а в това, че хората все още не са дорасли за неговия свят. Може би твърде рано е открил ключът към безплатната енергия, а ключ, който индустриалните империи сметнаха за оръжие срещу самите тях. Алберт Айнщайн не е просто гений, а той е въплатената любознателност. Той показва, че Вселената не е само по-странна, отколкото си представяхме, а е по-странна, отколкото изобщо може да си представим. Неговите уравнения не бяха просто формули, а портали. А той видя, че материята и енергията са две лица на едно и също чудо. Едно просто, но безкрайно уравнение. Но по-голяма от мощта на атома беше неговата човешка съвест. А мъдрецът, който говори с езика на самия Бог, се превърна в скитник, предупреждаващ за дявола в човешката природа. Неговата най-голяма загадка не беше теорията на полето, а самият човек, неговият план и неговата надежда. Тези личности, техните открития разкриха много за нас и света около нас. Но вярвате или не, откритията може би тепърва започват. Кутията на Пандора в лицето на изкуственият интелект е вече отворена. Представете си гений от ранга на преди малко споменатите, но такъв, който не спира своите сметки, логика и изучаване дори за миг. Right now, we all live in the most unusual time ever. And this is something that people might say often, but I think it's actually true this time. And the reason it's true this time is because of AI. Да, когато самите създатели на този софтуер се боят от способностите му, нещата май не са много добре. By simply looking at what AI can do, not ignoring it, when the time comes, that will generate the energy that's required to overcome the huge challenge that AI will pose. And the challenge that AI poses in some sense is the greatest challenge of humanity ever. Много от това в голяма степен е очаквано с неспирното развитие на изкуствения интелект. Неминуемо се разгръщат и сферите, в които той се използва. So we believe as an industry that in the next 1 year, the vast majority of programmers will be replaced by AI programmers. This is a whole new world. So that's 1 year. What happens in 2 years? Well, I've just told you about reasoning, and I've told you about programming, and I've told you about math. Programming plus math are the basis of sort of our whole digital world. So the evidence and the claims from the research groups in OpenAI and Anthropic and so forth is that they're now somewhere around 10 or 20% of the code that they're developing in their research programs is being generated by the computer. That's called recursive self-improvement, is the technical term. So what happens when this thing starts to scale? Well, a lot. One way to say this is that within 3 to 5 years, we'll have what is called general intelligence, AGI, which can be defined as a system that is as smart as the smartest mathematician, physicist, artist, writer, thinker, politician. От генератор на снимки сега до детегледачка на децата ви утре. И вече не говорим за прост асистент, а за цифров деспот, който чете приказки, отговаря на безкрайни въпроси и наблюдава всяко наше вдишване. Той ще стане първият учител, най-добрият приятел, съветника в сянка, който оформя светогледа на цяло поколение. А ние ще се възхищаваме на удобството, без да питаме каква цена плащаме за него. Защото цената не е в пари, каквато сме свикнали, а в загубата на автентичния човешки контакт. И докато това се случва, никой не говори за физическата цена. За поскъпването на части за нуждите на интелекта, например като RAM паметта. Това вече се усеща по-скоро като скрит данък върху новата технология. Искаш части за компютъра ти? Еми няма, защото всичко е на път към AI дейта центровете. А когато имаме бройки и за теб, е възможно цената да им е скочила двойно или тройно.
Всяко запитване към гигантските сървърни ферми, които хранят интелекта, е като да пуснеш нов малък град в мрежата. А разхода на електричеството става астрономически. Probably heard about how a simple AI search can use up to 30 times the power of a simple Google search. One of the reasons for that is because AI requires a lot of graphics processing horsepower, so that means you need really big data centers. And of course, we're told that AI is changing the world, and I think that's fairly accurate. AI is changing the world, just not in the way that you might think. А водните ресурси за охлаждане на тези цифрови пещи се превръщат в стратегически суровини. In just one day, the average data center could use 300,000 gallons of water to cool itself, the same water consumption as 100,000 homes. А изпаренията от всички тези енергийни гиганти незабелязано променят въздуха, който дишаме. А помните ли клиповете за Deepfake? Да е създадено от изкуствен интелект. Какво е Deepfakes? Това е изкуствено генерирана медия, видео, аудио или фотография, в която оригиналното лице е заместено с друго, чрез методите на машинното самообучение или изкуствения интелект. А всичко там вече бледнее пред възможностите на сегашните непрестанно развиващи се изкуствени интелекти. И по-специално ефектите за холивудското кино, които само допреди 2 години изискваха огромни екипи от дизайнери, 3D артисти, сценаристи и други. Вече стават буквално за минути. Само измислете какво искате да ви генерира интелекта, напишете го и вуала! Кога обаче се губи границата между истината и лъжата? Кога от котка свиреща на цигулка се стига до донос за вас в съда? Щом сега голям процент от хората се заблуждават от текущите клипове, които интелектът прави, то какво ни чака в бъдеще? Нима очакваме, че водният знак, който в момента се поставя на генерираните клипове, е достоверен сертификат, кое е истина и кое не? Ами какво ако, както почти всяко изобретение в човешката история, започне да се експлоатира за нечии други цели? А какво ако тези с власт започнат да махат маркировката, когато им изнася, или пък обратното, а да слагат и да наричат реалността измислица? Защото вече имаме представа как изглеждат информационните войни с обикновените фалшиви новини. А сега да си представим такава война, водена с перфектно аудио и видео доказателства, които биха заблудили дори експерти. И ще им отнеме дни да разберат дали са жертви на манипулация или не. А за нула време технологията се научи с изключителна точност да копира почти всички визуални и звукови ефекти. А тези, които все още не успява да репликира, за тях тепърва предстоят апгрейдчета. Today, we ask if comparably simple rules and multi-agent competition can also lead to intelligent behavior in a new virtual world. These agents are playing hide and seek. These agents have just begun learning, but they've already learned to chase and run away. This is a hard world for a hider who has only learned to flee. However, after training in millions of rounds of hide and seek, the hiders find a solution. The hiders learn to use rudimentary tools to their advantage. By grabbing and locking these blocks, they can create their own shelter. The seekers are locked in place for a brief period at the start of the game, giving hiders a chance to prepare. Even so, the hiders must learn to collaborate, accomplishing tasks that would be impossible for any single individual. The hiders are not the only ones who can learn to use tools. After many generations of failing to break into the shelter, the seekers learn to jump over obstacles using ramps. However, after many millions of rounds of having their shelter breached, the hiders learn to take away the primary tool the seekers have at their disposal. В епоха на пълна симулация, в какво ще се превърне самата истина? Ще се превърне ли в разменна монета, в оръжие, в предмет за спекулация за тези, които държат кодовете? И когато всичко може да бъде създадено, нищо вече не изглежда някак сигурно. И оставаме да се лутаме в океан от перфектни илюзии, търсейки остров на реалността, който обаче може вече да не съществува. Так как може да се измъкнеш, ако някой е решил да бъдеш натопен с такъв фалшификат? Как се оправдаваш пред намръщения старши в районното, който те сочи с пръст и ти вика: Ти беше. Сега продължаваме с една много важна тема. Ще се превърне ли изкуственият интелект в новото оръжие? В новото оръжие.
една снимка за спомен, кажете зеле. Да, можем да кажем, че тук всичко изглежда малко по-дигитално. Парламента и властта са си същите, просто малко модифицирани. Чудите се как нещата стигнаха до тук. Аз пък се чудя как толкова се забавихме. Хората бяха заменени, а и защо сте ни вие? Грешащи хорица, нуждаещи се от почивки и отпуски, желаещи възнаграждения, даже си позволяват да държат тон на шефа. Цанов не остана по-назад. След като се опитваше постоянно да отваря очите на хората, се нуждаеше от малко подобрение. И сега имаме нов, по-послушен Киберцанов. Наистина, защо сте ми вие? Бъдещето принадлежи на кодираните. Тези, които мълчат и работят. Които не боледуват, не закъсняват и не хленчат. Може би от време на време за малко поддръжка, но все пак. Да, мечтата на всеки политически режим. По-малко дрънкащи, повече работещи. Повече работещи, повече пари в системата. И без хуманност ще минем. Много хора обвиняваха роботите, но нямаше защо да се сърдят на играча, а на играта. Толкова бързо свикнахте на лесното, че самите вие не искахте да се откажете от удобствата, които изкуственият интелект ви предлагаше, дори знаейки, че това застрашава вашето бъдеще. Сами легнахте на операционната маса на бъдещето и сами от създание с душа се превърнахте в тенекияния човек без сърце. Приятно ви прекарване и успех! Създаваме ли нов бог или копаем собствения си гроб? Инвестираме ли в безкрайно удобство, заложено на едно бъдеще, в което човекът вече не е необходим, а самото му съществуване става тежест за система, която самата ние сме построили, но вече не контролираме? Не е задължително финалът на този клип да бъде мрачен и бъдещето да е плашещо. Дори е възможно то да бъде много по-лесно за всички, разбира се. Но това става, ако работим заедно с машината, а не тя вместо нас. Представете си един свят, в който изкуственият интелект поема монотонния изтощителен труд, освобождавайки човешкия дух да твори, да изследва и да се свързва на ниво, което досега не ни е било достъпно. Това може да бъде ренесанс на мащаб, какъвто светът не е виждал. Ера на разцвет на изкуството, науката и самото човешко съзнание, където ограничението вече не е времето или физическите ни способности, а единствено въображението ни. Но въпросите, които висят във въздуха са: ще изгубим ли баланса? Ще преживеем ли най-големия скок в човешката еволюция в идните години? И дали властващите ще позволят властта им да отиде другаде в името на същата тази еволюция? Това остава въпрос с отворен отговор. Всяка епоха има своя прелом и своята проверка за зрялост. За нашите предци това е бил огънят, следователно индустриалната революция. За нас съзнателният избор да седнем на една маса с изкуствения интелект, без да му предадем щафетата на човечеството. Да научим машината да разширява нашите възможности, без да заличава нашата същност. И тук се появява най-дълбокият, почти метафизичен въпрос. А кое е по-важното? Какво изкуственият интелект ще избере за нас или какъв е планът на тези, които контролират интелекта задкулисно? Технологията е само огледало. Тя ще ни върне обратно онова, което ние сме вложили в нея. Нашите ценности, нашите стремежи и нашите собствени човешки недостатъци. Затова истинският избор не е в самата машина, а в нас. В това дали сме достатъчно мъдри, за да създаваме интелект, който не само изчислява, но и разбира последиците. Не просто решава задачи, но и да се чувства.
Бъдещето не е предопределено, а то се пише от нас, съвместно с инструментите, които ние създаваме.